Доста често клиентите идват при нас с ясното усещане за проблема, обаче не винаги това се оказва реалният проблем. Обикновено нуждата и проблемът на клиента се напипа още в първоначалния разговор, клиентът описва къде се затруднява и така започват да излизат и други неща. Това, което клиента си мисли, че е проблем, се оказва, че е симптом на нещо по-дълбоко в работния му процес. Интересуваме се как екипите използват това, което вече има. Дали информацията им е на едно и също място, дали работят по една и съща версия на чертежа, дали имат ясна комуникация и проследимост. Много често не липсва нещо ново, а липсва яснота и подреденост в работния процес. Понякога, когато добавиш инструмент върху хаос, получаваш повече хаос. Фокусираме се върху това, което ще помогне на клиента да работи по-спокойно и по-подредено. Когато вече сме разпознали реалният проблем, вече решаваме какво точно да покажем на клиента и дали Bluebeam е неговия инструмент. Ако не си разпознал правилния проблем, няма как да намериш и правилното решение.